Сега ще направим пясъчната мазилка на фирмата Венециано Murano Argento се казва. Тук основата пак е подготвена като предишната мазилка, където ви казахме. Пак е дълбоко проникващ грунт изоедил. Фондо первелатура, пак с няколко тона по-светъл от каквато ще бъде мазилката като цвят. Ще нанасяме пясъчната мазилка посредством четка. Колегата ви обясни, че може да се нанася и с малмашка, но ефектът е по-различен. Както ви каза, може да се пръски с машина, пак ефектът е по-различен. Структурирането нанася се, сега ще ви покажем, първо се нанася мазилката в хаотични движения, после се структурира самия пясък, дали искате да бъде диагонал, нещо пресечени черти, облачета да си правите. Това вече пак е ваше въображение, как искате да нанесете мазилката. Доста предпочитана и лесна за нанасене мазилка. При нея няма какво да сгрешите. Тук няма... Дали как ще я нанасите? Ще го застъпвате ли? Ще го пропускате ли? Ще видите сега като нанесе. Днес цялата работа. При нея гледаш да не пропускаш, ами нанасяш и така, ако е възможно, повече пясък да оставиш. Повече материал един път. Когато ви е по-голяма квадратурата, да, може да прибърквате материала, за да може пясъка да... Как се почиства? С парцалче. Важно, но това не е от най-издръжливите мазилки за почистване. Има вариант, може така да си го оставяте, ако ви хареса. И сега от тук насетне вече може да почне да се структурира самата мазилка. Може да правите каквото си поискате с нея. Така че тук, както ви каза и колегата, няма какво да сбъркате. С добавяне на материала ли без? Може, ако искате да си добавите. Това вече няма никакъв... Ако някъде ви малее нещо, може да се добави. После може да го отнемете, да го структурирате, да стане по-плътен. Може да правите каквото си искате.